аргументите си срещу текста да се допусне външно финансиране или финансиране от фирми аз изразих в изказването си в началото на дебата. Сега бих искала да задам пет въпроса към петима депутати: Мустафа Карадайъ, Делян Пеевски, Йордан Цонев, Валери Симеонов и Христиан Митев. И може би към госпожа Менда Стоянова, която подкрепя тези текстове. До тук бяха вносителите. Въпросите ми пет към петте колеги са: Първо, ще имат ли право фирми, които имат задължения към бюджета на България, да спонсорират партии, които управляват в момента България? Въпросите ми са принципни, а не към ГЕРБ само. Второ, ще имат ли право фирми, които получават обществени поръчки, да спонсорират партии, които участват в управлението на страната и раздават обществените поръчки? Трети въпрос. Ще могат ли фирми, регистрирани в офшорни зони, да финансират партии в България? Четвърто. Ще могат ли религиозни юридически лица, български и чужди, да финансират български партии? И петия ми въпрос е, ще могат ли неправителствени организации, български и чужди, като юридически лица с нестопанска цел, да финансират български партии? Не виждам никой от вносителите на тези текстове, освен господин Валери Симеонов, но не вярвам, че той ще се наеме да отговаря от името на вносителите Карадайъ, Пеевски и Цонев, още по-малко от госпожа Стоянова, но все пак искам някой да отговори на тези въпроси. Защото от отговора ще стане ясно за какво става дума в тези предложения по закон. Господин председател, моля да поканите вносителите на този текст. Какво правим в момента, колеги? Няма представител на Министерство на финансите, няма Министерски съвет, няма премиер, който внесе тия предложения, няма вносителите депутати. Какво обсъждаме в момента? Моля да ми се отговори на въпросите. Един от всичките шестима да дойде, намерете ги, поканете ги и да ми отговорят. Госпожо Стоянова, ако не сте ме чули, мога да повторя въпросите. Закона, който се текстовете в закона, които се предлагат и вие подкрепяте, предполагат ли, ще има ли финансиране юридически лица процедурен с религиозно имате, занимание, фирми с задължения към хазната, фирми, моля ви, които получават поръчки обществени от правителството. Това нарушение. Моля, благодаря някой ви да ми отговори, допуска ли това закона? Разбирам ви, но аз нямам правото да налагам на народните представители каквото и да било. Вие сте попитали, те ще ви отговорят, когато преценят, ако преценят.